Младежите от ГЕРБ представят шеговито Министерският съвет като гимназия. За класен ръководител в това училище са посочени и българските граждани, а като родител-настойник в ученическата книжка е вписан Ахмед Доган. Посочено е още, че учениците в тройната коалиция нямат право на поправителен. Защо са се събрали тук? Днес с младежите на политическа партия ГЕРБ решихме да организираме една инициатива под наслова на демократични изпити, тъй като стартира нашата национална кампания демократични изпити, в която тук нататък с новия политически сезон ще наблюдаваме всички действия на управляващите. Оценките няма да ги пишеме само ние, а ще ги пише цялото българско общество. До това как се представят нашите министри и правителството като цяло до края на политическия сезон. Надявам се, че ще бъдат обективни, а не в ролята на неконструктивна опозиция. Нали? Разбира се, ще бъдат обективни, зависи как вие се представите. Ние ще се радваме да имаме обективни оценки. Благодаря ви. Може ли само една корекция да въведа? Тук бих искал да напишете Симеон Сакско-Бургоцки, ама ще го напише. Благодаря. Министрите ще получават оценки за класни и контролни работи до края на мандата.